Напрежението около затварянето на руската църква в София не стихва. Русенският митрополит Наум написа във Фейсбук, че тя е собственост на Българската православна църква и Софийският митрополит трябва да се разпореди тя да бъде отключена и да се възстановят богослуженията в нея. Той нарича, цитирам, недопустимо заключването на храма, след като ДАНС нареди експулсирането на трима свещеници. Все още обаче няма реакция на патриарх Неофит, който е и Софийски митрополит. А тази сутрин противници на експулсирането на свещениците се събраха пред Руската църква в центъра на столицата. Юлиан Стоянов ще ни каже повече за гражданското недоволство. Юли, здравей! И силата в името на Отца и Сина. Здравей, Христи! В 10 часа започна литургията тук. Както виждате, в този момент хората се молят. Хванали са се ръка за ръка и обикалят цялата църква. Преди повече от половин час и тук по главният път Цар Освободител, жълтите павета, движението беше затворено, а към този момент виждате, че миряни продължават да слагат цветя и свещи тук на входа на църквата. Но няколко въпроса оставят без отговор. Както виждате малко по-нагоре, четвърти ден има катинар пред Руската църква в София, но не се знае нито кой я затвори, нито кой пък може да отвори църквата. Това хората тук не могат да си обяснят, но нещо друго, което ни направи впечатление е, че малко като че ли политиката и църквата се сливат на моменти. Вижте! Това, което се случва в България, е безпрецедентно. В момента се опитват да ни вкарат в украинския сценарий. Това е борба на дявола в Бога в човека. Разбрахте ли? Дали от синода сте го затворили, дали от това, това е борба на Бога. Църквата или политиката сложи катинара? Според мен е политиката. Хората тук все още чакат отговори на техните въпроси. Както виждате, сега ви показваме още атмосфера. Как се държат ръка за ръка. Миряните тук искат да направят един пълен кръг около Руската църква, която за четвърти ден не е отворена. Те да влязат вътре, да запазят свещички и да напишат върху един лист с желание и да го сложат вътре в където е ковчега на епископ. Епископа вътре, който е. Това е всичко тук за сега. Хриси, към теб. Информация на Юлиан Стоянов. Благодарим ти.